И какво става хора? Аз съм Диногърл 21 и днес ще снимаме на Майнкрафт епизод, Minecraft Survival епизод номер еди кой, не знам кой, защото да. И да, тук построявах една къщичка, която е няколко, споко. И да, ако виждате нещо различно, това е, че вече не се вижда така ужасно грозно, а сега се вижда малко по-странно. Да, все едно. Така. Сега аз трябва да го довърша това нещо, ма извън кадър ще го довърша, защото... Не, ще го довърша както си искам. Сега, окей, къде ми кирката? Кирка. Че щупи ли ми се, Че май ми се е щупила моята, да. Аз дори не усетих, че ми се е щупила. Наплюх камерата. Внимавай с кактуса. Внимавай, той ми е мой бодигард. Така, едно. Така се виждам. Нещо си там. Айронът ми. Към сега. Аз какво щях да правя? Забравих си мисълта. Все едно. Не, чакай, врата щях да правя. Нали? Май врата щях да правя. Не си спомням. Все едно. Аре бе! Тъй! И ако ме чувате добре, да, все едно. И моля, абонирайте се, защото имам само 2 абоната. Да пиям братон ми пречи. Трябваше ми врата, ама аз нямам дърво. Или имам. Внимай с както са е. Да видим се. Не, тук има крила. Дърво. И ес дърво. Чакай. Каквото да видя. Сериозно. Много малко. Чакай. Чакай се. Да, точно. Еза. Калабум! Не. Супер, не се пребих. Окей, твърде много врати. Окей, пак не трябва дърво. Тази къща, какво си мислите? Че ще бъде просто една каменна ли? Не, тя ще бъде нормална. Така. Дървена. Ще бъде. Така. Така няколко такива, защото ще ми трябва твърде много. Бърках. 52 май ще ми стигнат. Така, заминаваме. 2 блокчета в 2 ръце. Просто нищо не се чули. Така. Това е. Така. Окото ме сърби. Леле. Какво ми се перчиш, бе? Кирката вече от днес нататък ще я вика. С кирката ще чупите дърво, а с брадвата камък. Ще видите. Обратна психология. Ако така искам, ако нещо така се казва. Окей, дай ме така. Не чакай, всъщност така добре. Какви бяха тия звуци, като казвам. Сериозно, толкова малко. Сериозно, то няма да ми стигне и за един етаж. Ето, то не ми стигна. Ето едно. Ма ти просто се бързи. Не, знам какво. Наплюх си камерата. Цено. Просто вземам цялото дърво. Не ми показали, ще искам много дърва. Просто вземам цялото си дърво. 2 стака. Значи къщата ще бъде доста висока. На няколко етажа, защото... Да. Сега. Окей, поставим някакъв блок. Какъвто да е, само да е блок. Така.
Окей, ето толкова. Какво е? И така, чакай колко... Не. Не. Ей, толкова високи ще бъдат. Оф. И така. Трябва ми... Готово. Така, да видим сега. Ей, толкова високи ще бъдат. Окей. Ей, толкова високи. И да. Минаха поне няколко минути. Чакай, аз защо се занимавам с строене, бе? Днес трябва да се такова, аз само приказвам и строя, не знам защо, аз дори забравих, че снимам клип. Сега, така. Окей, сега ще се забавляваме, като например, ето е моята любима забава. Моцарт. Кой ще спечели? Никой. Все едно. As I'm getting you go. What the fuck? Какво? Чакай, не искам да се... Не, бърках копчета. Сега стос. Така, внимателно да го паркираме. Леле, аз съм ужасен шофьор. Ето как го правят истинските хорица. Чакай. Този път не падна. Видяхте ли? Аз съм про-мастър нещо си там. Про-мастър 24. Така ще ме викате от днес нататък. Про-мастър 24. Тена. Забавление с лодка. Така. Окей. Сега. Да летим. Ама чакай. Да го направим на first person. Така. Стига. Няма да правим на first person, не е така. Не се получи. Сега. Окей. Сега хора. Случвало ли ви се... не мога да кажа. Случвало ли ви се... Нещо си там, какво там казах. Случвало ли се... например... ще кажа едно нещо, което... така. Значи сега... Един римлянин си поръчал две напитки, т.е. две вината. Напитки, така да кажем. Колко напитки е таковал? Вие това нещо може да го знаете, но аз искам да го кажа за тези, които не го знаят. Просто е така за забава, защото не измислям нищо смешно. Пак ще повторя, ако не сте ме разбрали. Значи, един римлянин си поръчал две напитки. Колко напитки си е поръчал? Ако не сте ме разбрали, върнете се назад и го изслушайте. Внимателно. Дайте го набавяне. Така. Защо слязох тук, като няма да копая? Не знам, слязох само за нищо. Супер.
Ох, майко! Стреснах се от смърт. Пу. Познайте каква буза нося. Нося с къс ръкав. Чувате ми клавиатурата сега. И да, вече хора се вижда по-готино. Не виждате много черни петна. Вечер е. Да, знае се. Тоест, да, то става вечер. Не, трябва да се прибере преди да стане вечер. Преди се. Бягай, бе! Не стой като бабичката на баба Стевка. Трябва да стоиш като големия. Какъв неучтивец. Значи аз му отварям вратата, пак той хуква. Аз исках да се отворя за мене си. Айде да спим. Ох, майко. Не се смиваме съби. Аре, така. Сега. Хора, кое предпочитате? Салата или месо? Това е нещо. Да. Така. Не. Сега. Хора, днес трябва да носим едно такова. Днес трябва да носим, нали, когато някой почива, трябва да носим едни такива завъртулки. И аз сега се преструвам, че ги нося, защото днес имаме рипнал човек. Рип лопата мен. Той беше силен човек. Но и млад човек. Всъщност, хора, това беше просто една лопата. И да, айде се. Да мълчим, да замълчим няколко секунди и да се махаме. Добре, айде така готово. Дано сте мълчали тихо. Дори не знам за какво ви говоря. Харесва ли ви къщата? Това голямото, не го броите. Или го броите, както искате. Вие сте шефа на каквото там, да.